Така. Това не е ли същия дъждия двикът? Уа! Bastian? Oh, Bebele. Wollen wir wieder hochgehen? Ja. Ist der Renato beleidigt? Nee, der ist nur faul. Ich geh jetzt gleich weg. Meine Güte, gibt's ja gar nicht, ey. Muy contenta, eh? Да. Как бели вътре? Guck mal. No, don't try to. Don't close. Don't close your hands. You keep them open. If he falls, you let him. You don't try to help him. You keep it down there, okay? Keep it down there. Now. Съчи му да. Иди ти там. Да дадем до онова малкото. Here we go, look. Here we go. Търси в джоба се. He's about 3-year-old now, 11, 12 months, not more than that. Иди от другата страна да те снимам. That way the camera. Иди от другата страна да те снимам, айде. Освен да ти скочи на гърба, дай му бананчето да видиш как ще дойде. Esto es parte del servicio. Usted venga. Quieto, ¿eh? О, бе! Quieto, la mano abajo, no. Mano abajo, señor. Mano abajo. Doctor, watch out. He's gonna get your passport. No, it's okay. No, he won't take the passport. You don't want it. ¿Tú quieres una foto, Miranda? Guck mal! Как се чешеш така? Ела по-насам! Уа, бе! Ела, тук има едно манинко, ела. Дай му бананче. Абе, как ще му дам? Аз няма да ще Bebe? Bebe малка. Мира, guck mal, was die machen. Още ли го са? Бръсник. Чек малко по-назад.
Малко по-назад да мръдна. Ти иди там. Им дай бананчета. И чуйс! Много дребни. Да, бе. The baby went to the slide before I took it. Yeah, the baby's hidden away because of the people. Бейби, бе. Абе, бейби, Това мога бе. да дам едно бананче сега, защото тя е мама. О, как си го хвана? Банана, банана, мира. Mein Gott! Meine Güte! Hat's gesehen gleich. Беба! Гората вън. И дребното виси. Кукма? Не? Да. И ме гледа в очите. Кукма? О! Виж как се държи, бе. О, бе! Тоти обаче как ме усети? Къде е банана? Чакайте след нас, преди да ме снимаш. No. ¿Por qué no? Tampoco está el baby al lado. Allá tú, si quieres que te mueras, te Oh, va a morder. oh. Ah, que te pesa un poquito. Usa un poco la cabeza. Как го чопли обаче, нали? Не отивай много. Това мръсниче. И как цуцка? Виж как го почти тя. Ама как дойде да си вземе банана, майко? Сигурно го е видяла, защото аз така вътре във Еми вестника да, го то бях беше чул. отворено и... С бебето вика няма да такова, защото... Se quieres murió. Трябва да изкарам още един банан. Ама не шушкай много, защото да не ме нападнат нещо. Шам ли малко нататък? Тук горе. И там се къпи един аршлох. А? И там се къпи един аршлох. Пръсник. Кукма? Изкара ли? Карах голям зор. Пак да го сложи във вестник. И как хвана вестника тази кучка? Да. А? Да. Иди дай още нинко. Щом с бебето, аз ще дам на големия мръсник. Ще го снима с него. Ами ти отивай, аз ще така. И малкото чака. No hay más, ne? Gibt's keine mehr? Oder? Hast du keine mehr, ne? Ah? Scheiße. Naja. Държи заведица, защото големия го следи. Щеше да ти как да се качи на главата. А?
Да, ама ти се дръпна и то скукна. И как да държи, чака да му дадеш? Да, да идем нататък да вземем, защото така е опасно да не ни направят нещо. Това може ли мен? Това е артистка. Come on! Хайде, вземи. Горе има един мръслик. Ей го, виж го. Дребно. Ей, как седи като ли... Мера. So ein Idiot, ей! Аз ще гледам. Видята, че вадиш, пристига. Гледай, видята, че вадиш нещо. Хайде, бавничко. Бавничко не става. И как се облъгва. Как приглъща? Пристига. Пристига, пристига. Пристига. Кукма. Кой е мръсник? Иди до него и му го дай. Тя е женска, тя си цили. Как е за обаче? Schmeckt, oder? Си? Другата чака отзад. Не журка много. Ja. Пристига. Пристига, пристига, пристига. Но това дребното или? По-напред. Bitte schön. Ау! Иди до нея. Какво? Ще се женим ли? Еми. Да кажеш данке. Не? Danke, oder? Danke, gracias, merci, todo. Completo. Виж как са спокойни, като... Не? Ама по-големите. Вика като има бебе, вика няма да пипаш.